boss that can buy the bar and the ballin' ass niggas with the candy cars. If you a pimp and you know you don't love them hoes when you get on the floor. Нищо тук. Така, това виждате, този терминал се използва, главно ако искаме да преминем през един определен начин от играта. Сега не ни е нужно. Изглежда журнал на изследователите. Така изглежда някакви тук специфични неща. При изследванията съм допуснал някаква грешка при стойностите. Така в симулацията на стабилизатора искам да кажа... Да, вече 6 наносекунди. Това са вече някакви специфични такива епитети. Така признах, че съм допуснал някаква грешка, но той така сериозно подходи към този проблем. Той изглежда не разбира, че всичките сме много изтощени от това, че работим по цял ден и по цяла нощ. Така, до М. Всички се чувстваме по еднакъв начин за Кърк, както и ти. Време е да му покажем как се чувстваме. А, както някаква сапунка става, бе. Така, чух, че можеш да създадеш смъртоносна отрова, като миксираш определени вещества заедно. Казва, че просто трябва да съединиш най-силният анестетик с нещо друго. И това може би е малко повече, ще привлечим, предполагам, написано от Кей. Докато ти си просто жалък, не виждаш ли, че доктор Кърк просто се е отдал на този експеримент, без да го е грижа за нищо друго. Не дей да виниш другите за твоите грешки. Държа всичките ви виновни. И ако нещо се провали, това ще бъде на вашето невежество. Благодаря на вашето невежество. Може би ти трябва да си единият, който трябва да си гледа, в смисъл да не му се случи нещо, да внимава. Ако нещо стане като инцидент, да, в смисъл, може би ти трябва да внимаваш да не стане някакъв инцидент, да не се инжектираш с тази отрова, написано от не се знае от кой. Така ми виждате, тук е имало някакви, доста не са били доволни от Кърк. Доста от, нека видим тук, нещо интересно. Право ти става готино, като гледаш това палото с тези големи пиксели, ерата на PlayStation-а, тази графика. Така, нека да видим тези легла. Не спали са по 4-ма. Така, нищо интересно, нищо кой знае колко какво главно. Вземе само този пук. Нека да видим къде се намираме. Добре. Не и в стаята на следователите. Нека да видим с какво сме само. Добре. Заключено от другата страна, ще отворим тук по някое време. Мисля, че тук още не можем да минем. Вземем тази карта и внимаваме, защото ще имаме малко. А мисля, че тази карта не въобще трябваше ли ни или само се прецакахме. Сега ще видим. Да. Виждате, това са нов вид динозаври. Вижте, опа. Това го бях забрал. Явно. Харде. Е, да му се не види. Хайде, ритни го. Ела. Ела, пиренце. Ела. Thank you.
Добре, добре. Ще го разсвъргаме, ако трябва. И през другия коридор. А, така в главата. Хайде да мри. Да. Не се дава лесно. Мъртъв е. Добре, нека да видим тази... Да, карта с ниво C може да отворим. Явно това е ниво C. Стаята, в която се извършва дизайнът на стабилизаторът. Имаме впускател и стабилизатор, знаете. А може и да не знаете, сега ще разберете. Така вземе W от диска, така използва се долу. Някаква симулация е в прогрес на големият монитор, пише тук. Изглежда са две устройства. Изглежда са само модели, не могат да се използват. Това точно са стабилизатора и впусквателя, двете части на третият енерген. Това, нали, което Third Energy, сега буквално така се превежда на български, върху което работи Кърк. За, нали, машина за добавяне на чиста енергия, от което казват повечето му колеги, че няма нищо общо. Нека да видим по-ще разбуря мистерията. Трябва ни планинг диск, за да използваме това устройство. Значи, после евентуално мисля да дойдем точно от тук. След малко ще трябва да избираме отново между идеята на Рик и Гел. Ако изберем мнението на Гео този път, ще трябва да дойдем тук и да разбием един код, който на мен така доста време ми трябваше. Тук е описано как става това. Освен това пускам кръв. Чак сега виждам. Ето, цяла аптечка за глупости. Добре, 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 имаме това. Нека да видим дали мога да стигна бързо до... Мога. Отзад беше вратата СЕС. Ето тук трябва да дойдем. Като много трябва да сте внимателни с тези два динозавра. Тук може да умрете. Я? Реджина? Оправи го! Може да отвориш шлюзовете вече. Направо ми се иска да ги убия тези двамата. Така. Няма смисъл, виждате, да отворяме този шлюз. Първо, защото знаме къде трябва да отидеме. Кое трябва да отворим? Именно тази врата тук. Така, второ, защото отзад ни трябва достъп с карта. А, ние имаме само C в момента. Сега, ако знаете колко не ми се мисли върху този код, тук вече става доста заменяне. Заменяме долу пак кия с буквите от английската азбука. Изваждаме, само че вече не само ги изваждаме, вече трябва да мислим и тези редове, виждате как са подредени. Става, мислил съм ги на времето. Така, затова ви казвам директно кода, който е воден път. Waterway. Disembarkation Immigration Office.
Убийте ме, нямам представа как се превежда това. Disemblation. Това е явно за разглабяне, не знам, нямам представа. Нека да видим какво държи, вземе този пук от това мъртво тяло. Супер компютър. Контролираш системата с порта. Реджина! Изглежда това, тази врата води към порта. Ще мине доста време преди да мога да отворя тази врата. Чуваш ме, майка? Намерих ключа към порта, но и ме гони динозавър. Аз съм в главния елеватор. Просто елай ме спаси веднага, бързи. Изглежда само, че не само ние имаме проблеми. Радвам се, че го приемеш така толкова весело. Но ако този човек изглежда, ако бъде изяден, ще трябва да вземем ключа от стомаха на този динозавър. Трябва да го спасиш. Супер. Ето къде трябва да идем. Знаем къде, поне аз знам и вие се ще предполагам къде е главният асансьор, от него дойдохме. Нека взем първо този чип. Да, 0392. Добре, сега вече можем да презапишем. Горе и с вратата с W-то. Това ще бъде новата контролна зала на Рико тук на там. Аз доста така набързо минах този част играта, иначе по принцип доста повече се бавиш. Тръгваме да спасим. А какво ще стане на там? Ами главно сега ще се бием отново с тиранозавър Рекс. За това. Само че не беше тази мемори карта. Ако ви е достатъчно интересно, може веднага да обърнете на следващото видео от играта. Have a baby, have a baby by me, baby. Be a millionaire, have a baby by me.